Thank you.
Хвърлят по някой, ако снимаш, става интересно. Да не е пак 20 минути клипче, как? За сега е 8, а ще ви има. Айде. А това с трафик лайт. Това се кой получава. Това е вече презентира. Пива на някое друго такова. Защото каза народна язът. Да, да. I'm your father. Добре, това е 9-ти епизод на Междузвездни войни. Да. I'm your father. Бегал тука. Thank you.
стана гигантските пърлъжи. Продажный шамар с твоей. Може би това е идея? Представих, че с него да кихне. Сега ти се опушим. Е, на масина тека една съща. Това горе едни същи хора са. Ефектът е същия. Не правиш, спириш. Брои време, не мога да съм забравя.